Започнах с маркетинга, мислейки, че е лесно, мислейки, че ще изкарам бързи и лесни пари, без да осъзнавам, че съм голяма грешка. Остани до края на видеото, за да ти покажа как започнах, през какво минах, какво научих и какво ще качвам в този канал. Аз съм на 18 години, като се занимавам с маркетинг от 3 години. Не съм нито милионер, нито някакъв гуру и точно заради това създадох този канал. Ще се опитам да предам моите знания, идеи и визия абсолютно безплатно в YouTube видеята, които предстоят. Започнах преди 3 години изцяло с органично съдържание в социалните мрежи. Като след това видях, че това е моето нещо и това ме влече, точно заради това реших да навлеза още по-дълбоко. Навлязох в платените реклами, в Google Ads, в Facebook Ads, email маркетинг, в AI. В началото си мислих, че успехът ще дойде лесно, ще изкарам бързи и лесни пари, но реалността не е такава. Инвестирах доста пари в ментори, опит, връзки, различни събития, курсове, за да достигна до този успех като умения и знания, които знам, а не толкова като пари. И дори все още не съм там, където искам. Работил съм и работя с доста брандове, дропшипинг сайтове, различни бизнеси от соларни панели до заведения, до ресторанти, като смея да твърдя, че имам нужния опит за създаването на успешни органични или платени кампании. След 3 години развитие и работа в тази сфера, разбрах, че маркетинга не е лесен и никога не е бил лесен. Нито ще изкарам бързи пари, нито лесни такива, както си го мислих в самото начало. Ако искаш и ти да навлезеш в тази сфера, трябва да си сигурен, че това ще отнеме много време, пари за обучение, за курсове, за ментори и резултатите няма да дойдат веднага. А ще трябва доста труд и знания, за да достигнеш до тези резултати. Точно заради това направих този канал, за да споделям информация, опит и уменията, които съм натрупал и да мога да помогна колкото мога. В този канал ще качвам маркетинг съвети, изграждане на кампании стъпка по стъпка, платени такива органични имейл кампании, ще си говорим за AI, за SEO, оптимизация. Ще си говорим за визията зад една такава кампания и не само как се настройва, как се пуска, как се следят метриките, а как трябва да мислим преди да я пуснем. Това става, когато знаем аудиторията ни, когато знаем бизнеса ни, тонът, с който трябва да говорим пред хората. Естествено ще говорим и за органичното съдържание в социалните мрежи и как многото гледания не означават много продажби. Ще говорим за различни бизнеси, възможности, различни бизнес модели, AI ще навлезем със сигурност доста в него, както и различен майндсет. Каналът в никакъв случай няма да бъде насочен само и единствено към маркетинга, а в цялостния процес зад един бизнес. Ако искаш да си помогнем взаимно, последвай ме, защото предстоят все по-добри и по-добри видеа. Това е само началото.